Big the crowd, same pair of threes for the whole tour. Trap phone in the iPhone 4. Still got do all my old chores. Still cop squares from the... Внимание! Ако не искате да бъдете смляни от трошача, по-добре не гледайте това видео. Хора, аз съм Труш. О, не! Това е трошача! Той ви показа къде да не стъпвате никога, защото ще ви смели костите и ще ги направи на бебешко пюре и ще ги изяде. Хора, аз съм Трушача. Както виждате, или не виждате, аз не знам. Аз съм пред нас. Преди с един приятел с Goodbye Vlog. Прахме и на там клип. А сега се намирам на... И предишния влог исках да ви кажа, че аз ще снимам клиповете, а той ще ги обзавежда и ще ги сваля в YouTube. Всъщност... Чакай. Какво каза? Че ще пращаш, че ще снимаш клиповете и някой ще ги обзавежда и ще ги сваля в YouTube. Извинявай, но не трябва ли той да ги обработва и да ги качва? Аз ще го правя, а той просто ще снима с мен. Чакай са. Ти каза, че ти ще снимаш и той ще ги обработва и ще ги качва. Това се опита да кажеш. Обаче една секунда след това каза, че вие ще снимате заедно, ти ще ги обработваш и ти ще ги качваш. Кажа чао. 45 секунди, 46 секунди. Ти ако можеш да ми ги преброиш всичките, просто златен си. Пичове, линк към канала на Трошача няма да оставям, защото ще ми струши. Тъй че надявам се клипа да ви е харесал. Струшете лайк бутона, защото иначе Трошач ще ви струши вас.